А сега продължаваме с обещания репортаж от отчета на кметския екип, който екипът направи на брифинг, на специален брифинг във вторник пред журналистите. Вижте какво отчетах кметът и неговия екип. Трудна, изпълнена с предизвикателства, но успешна, така кметът на община Шумен Красимир Костов оцени отминаващата 2013 година. Въпреки трудностите и тази година успяхме да гарантираме нормалното функциониране на всички общински структури, каза градоначалникът. Той подчерта, че поетите от екипа му ангажименти и годишни програми по всички основни сфери и дейности на общината са изпълнени. Отстояхме финансовата стабилност на общината. Подкрепихме шуменския бизнес, като закрихме всички неразплатени позиции. Разкрихме и нови допълнителни услуги за населението. По общинския бюджет и финанси, по оперативни данни, имаме по-добро изпълнение на общинския бюджет спрямо 2012 година. Очакваме нормално изпълнение на бюджета за тази 2013 година и ще приключим с разплатени, т.е. няма да останем с неразплатени средства. Над 1 700 000 лева задължения на общината към шуменския бизнес са разплатени през годината. По отношение на капиталовата инвестиционната програма, извършихме основни и текущи ремонти на общински сгради и инфраструктура във всички населени места на общината за над 173 000 лева. Развитието и поддържането на материалната база в целодневните детски градини за над 212 000 лева. Знаете, че през тази година реализирахме икономията от програмата за асфалтиране на шуменските улици в размер на 1 400 000 лева, като успяхме да въздействаме в 48 улици в град Шумен, 5 улици в квартал Дивдядово и за 450 000 лева в населените места на общината. Извършихме ремонтни дейности на общинската пътна мрежа за над 340 000 лева. Път е Шумен-Лозево, Мараш-Салманово, Радко-Димитриево-Салманово, Царев-Брод-Велино и ремонтирахме мостовото съоръжение на път е Шумен-Лозево. През годината успяхме да инвестираме над 72 000 лева за възстановяване коритото на река в село Мадара. Знаете, беше един хубав празник. Възстановяването и откриването на Обединеното детско заведение Пчелица, старото училище Гео Милев. Открихме Млечната кухня в Боян Българанов. Това е и в нашето усилие да подпомагаме новородените шуменци, младите семейства. По 15 европейски проекта работи администрацията през 2013 година, а реално усвоените средства са в размер на над 6 милиона и 700 хиляди лева. Тук не сме добавили средствата за Центъра за лъчетерапия, който между другото успешно приключва за 6 милиона и 620 хиляди лева. И тогава събрани тези две суми показват каква е мощта и значението на изпълнението и реализирането на европроекти. Кметът каза още, че са продължили усилията за развитие на здравната и образователна инфраструктура в общината. През годината са постъпили
малко над 470 броя молби, жалби и сигнали. Основната характеристика на въпросите, които и проблемите и претенциите, които се поставят, са свързани с асфалтирането на улици, междублокови пространства, нови детски площадки. В приемните дни на кмета сме приели над 220 граждани, като основната тематика е близка до тази от писмените сигнали и предложения, плюс изключително огромно като проблем поставяне търсенето на работа. Отчет за извършеното в отделните сфери направиха и заместник-кметовете. Заместник-кметът по икономическите въпроси, инженер Метко Киров, акцентира върху преизпълнението на плана за продажба на общинско имущество. При план, заложен в бюджета за продажба на общинска собственост за 3 милиона и половина, ние сме продали общинска собственост за 4 милиона 676 хиляди лева. Като земеделска земя сме продали 2166 декара за 1 милиан 748 на средна цена 807 лева сме продали декара в Шумен. Предполагам, че сте имали възможност да запознаете с справките как върви земеделската страна в България. Това са цени, които се постигат в няколко области, и то в северните райони на България, в Добруджа. Такива цени ние постигнахме в Шумен. Направихме много добра сделка с продажбата на 15 декара в тежкия полк, където достигнахме цена около 120 лева на квадратен метър. Цена, която трудно се постига в тия условия. Увеличение на данъчните приходи са 600 000 лева повече в сравнение с 2012 година, отчете заместник-кметът по финанси Александър Генчев. Приключваме и ще изпратим една добра в финансово отношение година за община Шумен. Няма да се спирам на делегираните от държавата дейности. През годината, само бих казал, ритмично постъпваха всички средства, необходими за делегираните от държавата дейности, и там проблеми не сме имали. Като казвам добра финансова година, искам да подкрепя с две цифри, като ги сравня с 2012 година. Ние приключваме и ще приключим тази година, очакваме да приключим с данъчни приходи в размер на повече от 600 000 лева спрямо 2012 година. С много по-голям ръст бележим и изпълнението на неданъчните приходи, които са втората част от нашия бюджет, от местните приходи. Изпълнението на капиталовата програма на общината до момента е 95%, съобщи заместник-кметът по строителство и екология инженер Иван Йонков. От 11 828 291 лев очакваме да приключим годината с изпълнение в размер на 11 250 000 лева. Неизпълнените около 5% са поради незапочнати някои проекти във връзка с все още течащи съдебни спорове, знаете, по някои от проектите, по някои от най-големите проекти. Няма да изброя всички, имам ги тук пред мен, но всички изпълнени ангажименти в областта на строителството, тъй като много пъти сме говорили за тях, и господин Костов и колегите ми тук споменаха една голяма част, аз мисля, че е по-важно да кажем какви политики провеждахме и какво трябва да очакват шуменци през следващата година. Две думи на темата газификация, много важна тема. Подкрепили сме като общинско ръководство през всичките 6 години до сега и битовата газификация, и тази, която касае бизнеса. Ще продължим да го правиме, и заедно с това, вие вече сте видяли в проекта за бюджет 2014, още тази година започнахме с възможностите си на очаквания преходен остатък да газифицираме зала Плиска
и очаквам някъде около 15 януари да приключи тази газификация. Заедно с това ще продължим следващата година с газификацията на солото в Тракията и с една от детските градини, за които има осигурени средства, а надявам се от преходните остатъци да успеем и двете градини, 25-та, 32-та, заедно с яслата, да успеем този целият комплекс да го газифицираме. По отношение на пътищата, политиката не беше да изпълним цялата програма, смятам, че успяхме да изпълним и по облигационния заем и по целевите средства за четвъртокласна пътна мрежа. Продължаваме следващата година с едно допълнение, което за селата специално е много важно. Още в бюджет 2014 сме предложили 311 000 лева да бъдат разпределени допълнително от 20% от продадените земи. Знаете за какво говорим вече. Надяваме се това да стане трайна практика за тези села. Има села, които ще получат и по 100 000 лева съобразно размера на продадените земи в техните землища. Така че, плюс целевите средства от централния бюджет за четвъртокласната пътна мрежа, тръгваме с около 700 000 лева за четвъртокласна пътна мрежа и селата и 450 000 лева за ремонт на пътищата в град Шумен. В ВИК сектора изключително икономично изразходваме общинските средства. За тази година са също бяха 200 000 лева, продължаваме с 200 000 лева за 2014 година, но това са само средствата за текущите ремонти в ВИК сектора и заплащането на консумираната вода. Най-важното си остава водния цикъл, заедно с кандидатстването ни за средства за проектиране на пречиствателната станция за питейни води. В водния сектор това са ни двете най-големи задачи. Надяваме се да успеем една голяма част от тях, да успеем така да ги доведем до успешен край. Между впрочем, 2013 година и 2014 година са на границата между двата преходни, така, тя е на преходна година, между двата планови периода и изключително товаряща и като от една точка на хората, които работят по всички задачи, и финансово, и организационно, и от всяка една точка. Това се речи и по многото спорове съдебни, и по многото желание на много фирми да участват, и по ресурса, който ние като община трябва да отделяме, все пак за да стигнем до договори и до изпълнение. На темата екология. Основното в темата в тази област продължава да стоят двата големи въпроса. Това е разговора, който се води до толкова, доколкото трябва да се оптимизира договора за чистотата. Този разговор, вероятно, ще продължи и през следващата година. И най-важното е това, което правим в областта на сепарирането на отпадъка в рамките както на община Шумен, така и в рамките на сдружението. Аз лично очаквам през 2014 година да имам обявена процедура за избор на партньор, който да изпълнява тази функция с оглед в следващите години да намериме подходящия партньор, той да изпълни от името на общината или на общините, тъй като три от тях вече имат линия за сепариране, която е започната от доста години като проектиране и изпълнение, но останалите пет нямаме, по-големите, да успеем в следващите години да намалиме разхода си за тази дейност, събиране, транспортиране, сепариране, обезреждане на това, което остане, тъй като знаете цифрите какви са. Със всяка следваща година държавата продължава да увеличава размера на отчисленията, които на практика за нас се явяват едно изключително тежко перо и по-скоро са санкциониращи, а не стимулиращи. По отношение на парковите и градините продължаваме с около 2-2,5 по-малко средства, отколкото преди 4, 5 или 8 години са използвани в общината, да поддържаме зелената система на града. Дали това е най-правилният вариант, вероятно ще трябва да решим следващата година и може би в тая посока, както и по посока на уличното осветление, да потърсим възможности на новия закон за публично-частно партньорство. С високо ниво на здравословно хранене на децата и квалификации на педагогическия персонал в градините се похвали заместник-кметът по култура и образование Живка Тонева. В сферата на предучилищното образование и възпитание, нещо, което и господин Костов спомена и трябва да се спомене, това са новото детско заведение Пчелица, с три предучилищни групи, една яслена и двете яслени групи в Боян Българанов и Дивдядово. Като искам да кажа, че всичко това се случи веднъж от желанието и искането на съответните общности и в квартала, и в двата квартала. И втори път от разбирането на общинска администрация, че в сферата на детските градини трябва да се влагат средства, защото рано или късно
вложените средства дават своя резултат в сферата на образованието и във всички сфери на обществения живот. Така че можем всички да се похвалим с едни модерни бази в това направление. В предучилищния сектор, безспорно, темата, по която продължаваме да работим вече втора година, това е здравословното хранене на децата. Знаете двете наредби, които продължават да действат, и с така самочувствие мога да кажа, че нито за ден не сме отстъпили от изискванията на тези две разпоредби, колкото и да натоварват общинския бюджет, колкото и да създават проблеми на самите работещи в детските заведения. Тук, както и друг път съм казвала, ние сме затворили целия цикъл от утвърждаване на менюто, участието на родителите, участието на медицински специалисти до утвърждаването на тези менюта от инженер-технолог, така че в това отношение нямаме притеснения и сме спокойни, че обгрижваме децата си по всички правила на здравословното хранене. Въпрос, по който работим от години, но за тази година мога да кажа, че имаме определен напредък и успех, това е темата за квалификацията на директорите, на главните учители, на музикалните педагози в училище, както и на логопедите и психолозите. Дълги години в системата на образованието се говори за приоритетно обгрижване на децата, на учениците. Нашето разбиране е, че успоредно с тази грижа трябва да върви и грижата за учителя. Тя припомни богатия културен календар на общината, а за ползата от кандидатстването за Европейска столица на културата каза, че се забелязва търсене на културни продукти и пълни зали. Заместник-кметът по здравеопазване и социална политика Седат Кадир определи изминаващата година като добра. Ако сравним с 2012-та, мисля, че се реализираха доста национални програми и проекти. Той, господин Костов, сподели някои от тях. Това бяха подкрепа за достоен живот, от социални помощи към осигуряване на заетост, нов избор, развитие, реализация, шанс за по-достоен живот. Това бяха наистина много сериозни проекти, за които се разкриха доста работни места. Знаете, че безработицата на територията на община Шумен е най-ниска в сравнение с останалите общини в региона. Това е около 7,4%. Също така бяха реализирани, освен тези проекти и програми, по националната програма в Старт в кариерата са разкрити две работни места за млади специалисти, като им се осигури заетост за 9 месеца. Също така по националната програма за заетост и професионално обучение на лица с трайни увреждания бяха осигурени средства за работна заплата на 3 лица със срок на заетостта 2 години. По националната програма «Нова възможност за заетост» са разкрити 11 работни места на длъжност общ работник и 6 работни места на длъжност инспектор медицинска екология. По проекта «Обществена трапезария» споделихме, че се осигурява топъл обяд на 110 лица. Това е финансирано... Да. По фонд «Социална закрива» към Министерство на труда и социалната политика. Също така община Шумен продължи да работи по развитието на приемната грижа. Знаете, че работим по няколко проекта, един от които е съвместно с партньорството на УНИЦЕФ, където имаме разкрит семейно-консултативен център. И през тази година сключихме и споразумение за удължаването на този проект. Финансирането му е от УНИЦЕФ. Също така сме сключили споразумение с съседни общини, тъй като този семейно-консултативен център, освен вече, че община Шумен ще обслужва и община Хитрино и община Венец. Също така община Шумен работи от началото на година по проекти «Аз имам семейство». Това е по оперативната програма «Развитие на човешките ресурси». Този проект има за цел да подкрепи процеса на деинституционализация на деца, като създаде и реализира устойчив модел за развитие на заместваща семейна грижа и за деца,
които са настанени в специализирани институции. Седат Кадир посочи реализацията на проекта за лъчетерапията като един от най-големите успехи в сферата на здравеопазването. Той изрази надежда до година държавата да прехвърли на община Шумен белодробната болница.